Проект повишаване на конкурентоспособността на малките и средни предприятия в трансграничният регион чрез насърчаване и популяризиране на нетехнологичните иновации се изпълнява от Бизнес информационен и консултантски център Сандански с финансовата подкрепа на Европейският съюз чрез Интеррег и ПП, програма за трансгранично сътрудничество България-Македония. След повече от една година работа и множество изпълнени дейности и събития, проект Инофостер навлиза в заключителната си фаза. Доцент Елена Ставрова е експерт по проект Инофостер, магистър по икономика и преподавател в ЮЗО Неофит Рилски. Тя ще направи един по-различен преглед върху нетехнологичните иновации, тяхното приложение в бизнеса и предимствата от тяхното внедряване. За себе си аз оценявам работата по проекта нетехнологични иновации като изключително интересна, изключително важна, не само за това, което правим, а и приносът на тази работа за моето общо развитие по отношение на сравнително непознати за мен области на икономическата наука, бизнес практики и възможности за развитието на този бизнес в една нова среда. Това, което установихме, анализирайки опитът на двете фирми, които прилагат нетехнологични и организационни иновации в своята дейност, извежда няколко общи извода, които биха били валидни при прилагането на подобни иновации в дейността на фирми с сходни предмети на дейност. А именно, тези иновации са в резултат и благодарение на възможността на нашите фирми да работят в международна среда. Участието на България и българските фирми в едно общо икономическо пространство, на един общ икономически пазар, им дават възможност да се възползват от опциите, които този пазар им предполага, а именно международно ситуиране на дейността, добро познаване, достъп и запознаване с опитът на чужди фирми и чужди практики в тази област, запознаване с законодателството в тези области и съответно пригаждането на дейността на тези фирми към чужди правила и чужди практики с цел завоюването на нови пространства. Дейността на фирмата, която прилага иновации в областта на СПА и термоуслугите, според мен е изключително важна, тъй като това са специфични области и конкурентни предимства, които фирмата е използвала и предлага не само на пазарът на български потребители, но и пазарът на международни потребители възможността да се запознаят и да се възползват от толкова ценни и специфични всъщност за нашата среда природни дадености като минерални води, природна кал, лечебна кал, луга, които могат да бъдат срещнати много трудно на други места, не само в Европа и в останалата част на света, като комбинация в едни малки териториални пространства и оттам възможността за възстановяване на работната сила, осмисляне и ефективно използване на свободното време за възстановяване и подобряване на здравният статус. Фактът, че този вид услуги се обогатява с търговско представителство, именно установяване на търговски контакти, именно втората иновация, свързването на чужди заинтересовани търговски лица с бизнес средата и осмислене на тяхното свободно време през това време в България, с запознаване с богатствата на нашата природа и нови отрасли е нещо, което не може да бъде подминато в никакъв случай. Тук бих отново искала да подчертая ролята на
учебните заведения в Югозападна България за подготовката на специалисти по различни видове икономическо образование за оформянето на Благоевград и Благоевградският регион като център за аутсорсване на финансови и счетоводни услуги. Фактът, че български и гръцки фирми имат възможността да се възползват от качествени финансови и счетоводни услуги, юридическо, търговско и друг вид представителство при сключване на договори, установяване на контакти, осъществяване на дейност, взаимоотношения с основни институции, каквито са Националната агенция за приходите, Здравна каса, Агенция по вписванията, Министерство на вътрешните работи с контролни и други органи. Шансът, който тези фирми, особено това е валидно за фирмите от Сърбия и Македония, които не са части от Европейския съюз, да се възползват от европейското законодателство и възможността за осъществяването на бизнес и получаването на доходи в една сравнително широка среда. Значително нарасна и делът на гръцки фирми, които осъществяват дейността си именно в сектор транспорт и спедиторски услуги в този регион, и те намират добър прием сред финансово-счетоводните къщи в Благоевград, тъй като получават една добра услуга, като по този начин си осигуряват една сравнително либерална данъчна среда с ниски данъци върху доходите и здравно и пенсионно осигуряване, нещо, което облегчава значително тяхната дейност, ако сравним резултатите им с средата, която им осигурява в родната им Гърция, където не само данъците за осигуряване са значително по-високи, но също така данъците върху печалбата, контролните дейности и така нататък са значително по-утежнени. И трите иновации, които са предложили двете фирми, допринасят не само за разширяване на пакета от услуги, които те предлагат, но също така и за привличане на експерти и разкриване на нови работни места, както и за временно наемане на специалисти по отношение на преводачески услуги, по отношение на бизнес консултиране, по отношение на юридически услуги, сключване на нови договори, което разширява параметрите от услуги, които те предлагат, но и осигурява допълнителна, макар и временна заетост на лица, които иначе са свободни и стоят на пазара на труда, очаквайки своите обезщетения по безработица и така нататък.